Казват, че за един имот има три важни неща. Локация, локация и локация. В проекта, който ще ви представим днес, освен че имаме локация в един от най-зелените и най-бързо развиващи се райони на град Пловдив, Смирненски, аз ще добавя и още три важни неща. Качество, качество и качество. И още три важни неща. Иновации, иновации и иновации. И да, днес няма да говорим за топ локация, за модерен комплекс и за луксозни общи части. А ще наблегнем на качеството, иновациите и енергийната ефективност, които ще ви носят стойност в дългосрочен план. Започваме с качеството. Зидария с многокамерна тухла. Немска алуминиева дограма с прекъснат термомост и троен стъклопакет 4 сезона. Фасадата 10 см каменна вата и покритие с широк форматен гранитогрес неолит, който материал на практика е вечен и няма нужда от ремонт на фасадата след няколко години. А ватата, за разлика от стиропора, освен че е топло и шумоизолация, е и пожароустойчива. Иновациите. Забележете външните стени, където ще са прозорците. Защо са разчупени? Ами защото пречупват слънчевите лъчи, така че да пропускат светлината, но не и топлината през лятото. Това, заедно с стъклопакета 4 сезона, ви осигурява изобилие от естествена светлина и естествено охлаждане. Соларни панели на покрива, които ще покриват разходите за електроенергия на общите части и собствения ви парк. И като казах парк, ще разполагате с собствен такъв, с 3 декара площ. И малко за сградата. Освен парка, ще има и озеленяване и покривните тераси. 3 метра височина на жилищните помещения. 4 метра височина на подземния паркинг, което ви позволява да монтирате подемна система за втори автомобил. Плащате едно паркоместо, получавате 2. Какво означават всички тези неща за вас? На първо място, дишащата фасада, заедно с височината на жилищните помещения, здравословен начин на живот. На второ място, пожароустойчивата фасада, безопасност. На трето място, зелените площи, спокойствие. И не на последно място, зидарията, дограмата, фасадата, заедно с соларните панели на покрива, енергийна ефективност, която ще ви донесе възвръщаемост в дългосрочен план. Покупката днес ще ви донесе ползи години наред. Следваща стъпка е да уточним детайлите и да ви изпратя договора. Искате ли да го получите още днес? Свържете се с нас сега.